Здравейте! Днес ще снимам What's on my iPhone 6. iPhone-ът ми 6, 128 гигабайтов, в златен цвят, с силиконов кейс от Apple, който е в цвят Mint Green. Ето тук в дясно ще виждате екрана на телефона ми. Ето това е wallpaper на телефона ми, който намерих преди няколко седмици и много ми харесва заради цветовете и графичното оформление на самия пейзаж, и Елена е просто уникален. Нека сега влезем в телефона. И сега като влязохме, тук са нормалните апликейшени, които са просто, няма да ги чета, вижте ги. Най-отдолу имам Phone, Mail, Safari и Music, като ползвам най-много Safari и Mail. Phone не толкова, защото по принцип ако говоря само с майка ми, с баба ми, а с другите говорим по едно приложение, което ще ви покажа след малко. Разгледайте нормалните приложения за Apple и нека преминем на страницата с интересните неща. Така, тази страница с интересни неща. Имам Dropbox, което е облак за файлове, след което имам Google Maps, защото ми трябва като пътувам някъде. Като имам интернет, използвам Google Maps. Daily Horoscope е за да си прочета Daily Horoscope за моята зодия. Всъщност много добра апликация, всеки ден качват Daily Horoscope и има китайски хороскоп също годишен. След което имам Stumble Upon. Това е нещо като 9gag, но е по-добро от 9gag, защото си написваш интересите и ти показва статии според интересите. След което имам папка Social, в която Social естествено сме Social Media. И там имам Tumblr. Всичко ще го има тук някъде на екрана или долу в описанието, за да може да ме последвате. Ето го Tumblr. Имам няколко Tumblr. Основният ми е Kod1510 ми е основният Tumblr. И ето виждате го в момента как изглежда. Репоствам неща, качвам неща. И обаче имам собствен Tumblr, който се казва My Own Photography. Там качвам само снимки, които аз съм направил. И не съм качвал от доста време, от някъде от 1 месец. След което имаме Facebook, моят личен Facebook. Ако го намерите, не е трудно и може би ще ви добавя, зависи. Зависи ако не сте фейк профил. След което е Messenger, Twitter. Twitter не използвам често, макар че ми харесва идеята на Twitter. Не знам, в България не е много популярно да използваш Twitter и не намирам хора, които да се интересуват от това, което твитвам, и затова не твитвам толкова често. Но все пак ето ми Twitter, Kod1313, както винаги. Качвам някакви рандъм неща, ето тук, например. Тази фраза е от груповия ми чат с класа. Имаме бот в канала, който се казва Kawaii Bot или на английски Cute Bot. След като някой му написа fuck off, той отговори Go lock yourself in a church, което наистина умрях да се смея след като той го написа. След Twitter имам Snapchat. Snapchat може да ме последвате. Ето как изглежда behind the scenes. Ето ме и мен. Ето това е Snap кода ми на екрана, го виждате в момента. Може да го сканирате с вашия Snapchat и директно ще ме добави в приятели. След което имам Instagram, където не съм толкова активен, колкото ми се иска да съм, макар че не знам какво да качвам толкова много. И, nice! Нека покажа профила ми. Ето това е профилът ми. Някакъв basic профил. Разбира се, че трябва да бъде basic профил. Дори не мога да си направя тим, да изглежда някакси едноцветно, да не е много шарено. Не мога да се справя с това. By the way, в последно време имах 290 последователя. Сега скочили на 312, за което съм много доволен. И се радвам, че хората харесват снимките ми. Така може да ме последвате и там. Някой старт на лайв видео. Нека затворим всички тези неща. Отиваме на Skype, който Skype ползвам единствено за да говоря с Митко. Pinterest го използвам за идеи главно, за DIY видеа. И в Pinterest влизам малко по-рядко от преди, защото не знам, просто не... It's not my cup of tea anymore. Pages, след това да си манеджвам страниците във Facebook, като например страницата за фотография, Kod1313, още там какви страници, не си спомням какви имах. Минаваме на втората страница на Social. Там са ми Discord. Това използвам за да говоря с класа си и да си пишам, и там има групов чат. Най-често се ползва от хора, които играят игри и искат да говорят в сървър. След което е Viber. Viber не съм го използвал от години, най-вероятно. Musical.ly го имам просто защото преди беше популярно и все още не съм го изтрил, би трябвало да го изтрия, защото не го ползвам. След което имаме фотографии. В фотографии имам BeFunky, Hyperlapse, Visco, Photo, Snapseed, Camera Connect за моят G7X, Lens Distortion App, който прави... После ще ви кажа някои интересни неща. Afterlight и Lightroom на първата страница. BeFunky го използвам главно за някакви мънички фреймове.
В смисъл, за да направя рамки на снимките, basically. Hyperlapse го използвах като бях на морето, за да направя на сънсета Hyperlapse, в смисъл на залеза, да направя забързан каданс на видеото. Visco го използвам on a daily base, т.е. почти всяка снимка ми е едитната с Visco. Photo го използвам за Instagram акаунта ми, в който качвам Sims неща, за да мога да ги направя в рамки. Това е в смисъл колаж, прави колаж и можеш да му сложиш всякакви рамки. Snapseed е по-добрата версия на Visco. Camera Connect, това с което си свързвам камерата и мога да си взема всички снимки, които има на нея, без RAW снимките, това е малко тъжно. Но да, надявам се да го оправят в бъдещ патч. Lens Distortion, това е наистина як application, който за сега не съм отварял, но си го изтеглих. Да, ето Allow, Get Started. И нека изберем примерно на Eros снимка. Ето тази, I guess. И да изберем това. Ето така добавяме лъч светлина, ако мога да кажа, т.е. като светлината се отрази в обектива, това изглежда. И това е някаква имитация на това, което според мен върши супер добра работа за снимки, които са снимани от среща на прозорец или нещо подобно. Винаги на всяка снимка може да намерите usage на този application. Следващото е Afterlight, което съм ползвал буквално 2 пъти. Просто платих за него $1 и малко не си заслужаваше. Следващото е Lightroom, от което съм супер доволен. Това е basically версията, минимализираната версия на Lightroom за десктоп или за Mac. И прави всички неща, почти всички неща, които може да прави на десктоп. Snow, това сега ще ви покажа какво стига да заради. Така, това е нещо подобно на това с Snapchat филтрите. Така, това е версията на Snapchat, в смисъл корейската или японската версия на Snapchat, която също има хубави филтри. И тук съм изтеглил това, мисля. Да, изправи някакъв кют. Както виждате, ме прави мишка в момента. Искам да стана тигърче, I guess. Rar! Изглежда много кют. Наистина е много кют. Следващата апликация в фотография е CandyCam, която вече не ползвам. Макар че преди ползвах за заглаждане на лицето, след което имам PhotoCAD. Отново си купих тази апликация за премахване на пъпки. Dash of Color, това оставяш само един цвят в черно-бяла картина, в черно-бяла снимка. И PicMonkey го използвах за колажи преди, но в момента не го използвам за нищо и мисля, че трябва да го премахна. Така, тук са ми рандъм, макар че не знам защо бих ги сложил в рандъм. Тук са YouTube и YouTube Studio, с което си проверявам колко харесвания, колко гледания, какви коментари, отговарям на коментари. BuzzFeed за когато ми е наистина скучно да правя някакви BuzzFeed тестове и куизове. Find My iPhone, това е ако си загубиш телефона, може би като си е включен телефона, ще може да ти намери телефона, на което е място, нещо като GPS за твоя iPhone. Kik, тук си пишеш с хора от United States най-често и се запознавам. Pocket, това е най-добрият application, просто уникален е. И можеш да си го изтеглиш на всяка платформа. На компютър, на телефон, на таблет, на всичко. И можеш да запазваш сайтове, които ти харесват и да ги аксесваш от всички устройства. Нещо като bookmark, само че за всичките ти устройства. 9gag, защото отново когато ми е мега скучно. Speed Test, това е за да си проверявам интернета докато съм в Германия. Защото е мега бавен и трябва да докладвам на тези когато е бавен. И да им срина самочувствието, че интернетът им е най-добрия в цяла Германия. Steam, това е за да потвърждавам като се влиза от друг компютър в Steam акаунта ми. HBO Go не съм го ползвал никога, но basically идва с Telenor плана безплатно и си казах защо да не го използвам. След което имаме Reddit, което е много като 9gag, знам, че знаете какво е Reddit. Synexio е хубаво, но напоследък не работи като хората. Тук дава филми и дава разписанията на филми в различните кина, но напоследък нещо се е бъгнало и не работи с никой кина. Bitmoji го знаете, Adobe Shape и Adobe Capture. Можеш да сканираш неща от реалния живот. Ето сега ще ви покажа. No thanks. Sign in. Така. Можеш да сканираш неща. Това е лош пример. Но да, примерно сканирам лицето си. Правя снимка на лицето си. И то го рисува, смисъл нещо като дигитална версия на реалния живот. Така правих първите си рисунки. Рисувах ги на хартия, сканирах ги с това
и ги прехвърлях на компютър, за да ги дообработя на Photoshop. Adobe Capture е Adobe Shape, но с повече функции. Whisper, там можеш да кажеш или да прочетеш тайните на хората от анонимност, в смисъл анонимно. Twitch за гледане на стримове на игри главно. Wix е за да мога да пиша в Wix блога си. Ако някой се интересува, макар че не го апдейтвам толкова често, може да ми пише в коментарите. И това Pendulum Free е за ако имаш махало и има такива като спредове за махало, например чакра махало. И сега стигнахме до Travel. Там държа Travel апликации като например Ryanair, Wizz Air, Airbnb. Всъщност ползвал съм много малко от тези неща, които са тук. Here we go Maps. Това е офлайн карти, като например, като нямаш интернет някъде или обхват, може да те заведе до дадено място без да имаш нужда от интернет или сигнал. Booking.com е място за хотели, за квартири, за всякакви. Най-често го използвам като ходим на море. Ryanair е защото напоследък пускат супер ефтини билети и трябва да следя до къде има ефтини билети. И може би някъде може да отидем, освен в Германия. Зависи дали имаме време, дали са билетите точно когато искаме. Tripolso е нещо като гайд за всеки град, за по-известните градове. В смисъл за всеки град забележителности, място за хранене, хубави паркове и така нататък. Следващото е Hitlist. Hitlist е много яко място, много як апликейшън. Трябва да си го изтеглите просто. Има оферти за weekend getaways, т.е. от петък до неделя. И има супер яки цени в момента. Нека видим за къде. В момента има много високи цени за приложението. Има много по-ниски цени по принцип. Имаше миналата или по-миналата седмица ваканция до Лондон, пак с Ryanair. Беше за общо 22 лева отиване и връщане и беше супер ефтино. Wizz Air, когато пътувам с Wizz Air, за да видя кога има полети, до кои дестинации, най-често до Мюнхен. Airbnb, това е нещо подобно за квартири в чужбина. В смисъл, наематели се падаме ние и някой, който е решил да отдава квартира под наем, да не е хотел. Примерно се търсим в центъра на Мюнхен място и идваме ето тук. Пишем Мюнхен. Пишем двама гостени. Кликаме Save. След което може да си изберем дали да е цял апартамент, дали да е споделена стая, дали да е стая за един човек и дали да има някакви неща като климатик, телевизор, хладилник, паркинг и така нататък. Следващото е Sigic Travel, мисля, че се чете. Това не съм го използвал никога, просто го имам на телефона си, защото ми го препоръчаха. TripAdvisor е много хубаво нещо и е много useful. Може да намериш за всеки град най-интересните места, най-интересните забележителности и най-интересните места за храна, най-интересните хотели, най-ефтините полети. Всъщност за всичко се ползва TripAdvisor, така че може да ходите и да си го свалите, ако ще пътувате. Така, в Games имам супер много неща, които не съм играл от сума ти време. Като започнем от Crossy Road, Peggy Blast. Това е едно такова, като това, дето изстрелваш топчета. Ето така, целта е да махнем всички тези сини точици. И примерно така. И ни дава някакви бонуси. Не знам, преди ми беше много интересно да играя. Сега съм някакъв, не ме интересува особено игри на телефон, защото са ми някакси скучни, не знам. Следващото е Two Dots. Това е, мисля, че всички го знаете това. Събирате две точки, еднакви, и продължавате да събирате точки. Pokemon Go, разбира се, SimCity, нещо подобно на Sim Simulator, 8 Ball Pool за билярд, зигзаг такова, сега ще ви покажа. Ето това е зигзаг, събираш джемове и правиш зигзаг и забързва, като отидете на по-голямо ниво, на по-високи точки имах предвид. Pixelgrams, това е да направиш картинки, нещо като пъзел с пиксели. Не знам защо го отворих. Jetpack Fighters, това е някаква супер бързата игра. Скачаш, биеш се, убиваш някакви роботи. Style Fruits, мисля, че се чете. Правиш си някакви аутфити, като ми е скучно това го правя. Garage Band съм го сложил тук, защото просто не искам да го изтрия. Pac-Man е супер
хубава версия на реалния Pac-Man, но просто е за мобилни телефони. Следващата папка е папка Music и в нея имам Spotify, защото най-често оттам слушам музика, Shazam, Radio City, защото Radio City ми е любимото радио, Musify, това е за безплатни песни, да можеш да си ги свалиш, да ги имаш офлайн, SoundCloud, мисля, че всички знаем какво е, и Music Player, което е да можеш да пускаш YouTube клипчета в бакграунд на телефона ти. След това имам папка School, в която mainly държа неща за училище, но имам неща, които ползвам извън училище. Scanable е за сканиране на документи и ги прави такива като лепящи листчета в телефона ти. Evernote е за някакви... Там най-често пише идеите за видеа и някакви бележки, които трябва да видя. Photomath, това понякога помага, понякога не. Някои задачи може да ги реши с смисъл, сканира ги. Трябва да са написани с печатни цифри, а не с ръкописни, за да проработи. Word на Microsoft Office, Google Translate, Google Drive, защото в Google Drive си събираме от училище по един от предметите файлове и калкулатор. Следващата папка е Apple Stuff, където е супер junk shit, който не ми трябва. Единствено нещо, което ползвам от тук, може би е iMovie. Другото е Prime for Instagram. Това ти показва според твоите последователи кога е най-подходящо време да пуснеш снимка, в кой ден и в колко часа. А Tags for Likes е хаштагове, които можеш да сложиш под снимките ти, за да имаш повече харесвания. Любимото ми от самите Apple приложения може би са Notes и Reminders, защото тях ги ползвам on a daily basis и въобще просто са уникални. В смисъл, без тях не мога, в смисъл. Reminders са must have за някакви неща, които трябва да направя през деня или през седмицата. Това беше за клипчето какво имам на моя телефон или на моя iPhone 6 и се надявам да ви е харесало, защото от отдавна искам да снимам такова клипче и най-накрая намерих времето да го снимам, защото и вие го искахте всъщност това клипче. Това ще е за клипчето, хора. Надявам се да ви е харесало, надявам се да се харесали някои от приложенията, които имам, да си ги изтеглите, ако ви харесват. И ако имате някакви въпроси относно някои от приложенията, защото не влязох много in-depth, задайте долу в коментарите, ще бъда с удоволствие, ще ви отговоря на тях. И това ще е за днес. Peace!